puțin. Diasporau, da, diasporau. Търси му ръцете, пръстите му търси. А, така ръката, да, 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 да. Да. Търси ги, търси ги ръцете. Търси му ръцете. А, така ръката, да, да. 25 секунди, това е. Изправи цялото, бе! Краката! Три секунди! Реакция ей! Трябва да стане шкала, рядко! Засъдери са! Матала! С лакета. Рязко, лакета. С лакета. С лакета нагоре, нагоре, нагоре. Навън, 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 навън. Вини ме, вини ме, Петър. Стой там, стой там, стой там. Стой там, стой там. Стой там. Стой там. Той половината отвън, той не свири, не. Те са отвън, той не свири. Ай, трябва да го дръпиш, трябва да го дръпиш. Трябва да го дръпиш. Трябва да го дръпиш, спокойно. Реализирай се, моето момче. Мощно голова. Можеш. Можеш. Айде. Баш така, първо, бак, бак, бак! Намести крака! Служи го! Блю, блю, блю! Блю! Пробай, пробай! Стегни захвата, през гърдите! Да, да, ще стане! През гърдите! Стегни захвата! Дай, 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 дай! Дай, Боже! Дай, Боже! И се отказвай! Можеш, можеш! Дигай, дигай, дигай! С дигане! Дигай! С дигане! Дигай! С повдигане, бе! Утре, надясно, надясно, дигай! Дигай! Дигай, бе! Хей!